Мини находки от ДМ, които тръгват с мен на път това лято. Започвам с този рол-он на Балея с 0% алуминиеви соли. Ароматът му е на хортензия и камбанка. Бих казала, че е супер нежен. Пише, че действието му е 24 часа. Надявам се наистина да е така. Продължавам с един мини душ гел с аромат на череша и шоколад. Лимитирана серия. Право е уникален. Много обичам аромата на череша в козметиката и примесен с шоколад. Просто уха е божествено. Наистина е много хубав. Имам си отделен несисер, който съдържа само такива малки опаковки и когато нещо свърши, просто го презареждам. Следващото нещо. Мицеларната за почистване на грим, отново в мини опаковка. Ще ми свършила, затова си закупих нова. Паста за зъби на Донто Ден. Отново си я държа в несисера за кратки пътувания. Супер е и примерно за кратки пътувания с самолет. Е само за възрастни, което е важно да кажа, не е за деца. Едно слънцезащитно мляко в малка опаковка на бочко. Ще бъде сложена може би в дамската ми чанта. И последното нещо, тези бисквитки с спелта и масло на ДМ. Много обичам нещата от спелта на ДМ. Те имат различни продукти от спелта. Могат също да послужат като някаква междинна закуска по време на път. Това беше моят мини хол. Пишете долу в коментарите дали скоро сте намирали някоя нова интересна находка за изпът в ДМ. Моите фаворити от днес са този ролън и малкото душ гелче на Балея.